Здравейте, аз съм Ангел Корочев и искам да ви представя Wi-Fi трансмитер за пикапи и преампи на K&A Pickups. Тук кутийката е много елегантна, самите устройства са много интересни, тъй като имаме възможност за няколко вида работа с тях. Самото сдвояване е супер лесно. Натискат се двете копчета за включване, изчаква се зеления сигнал да се изравни. Светлинките ясно показват, че са сдвоени, като спрат да мигат. Това влиза в усилвател, а това е самия вход към китарата, който е снабден с много елегантно магнитче, което е включено в комплекта и може да се постави на колан, без да има нуждата от щипката. Страхотно интересно и иновативно решение от K&A Pickups. Другото, което е по-интересно, имаме кабелче, което зарежда едновременно и двете устройства и може да бъде включено във всяко едно устройство. Ние ще използваме едно от двете кабелчета, едното е по-дълго, другото е по-късо, за да включиме китарата съответно в него. И т.е. имаме предавател, приемник и безжично сдвояване, което ни подсигурява удобството да свириме без кабели вкъщи или където и да е било другаде. Тук ще предоставя възможността на моя приятел Щирион Пилидов да покаже и да демонстрира системата на K&A за сдвояване. Здравейте, аз съм Щирион Пилидов, китарист и музикант и сега ще ви разкажа също за системата K&A. Трансмитъра има също така волюм плюс и минус, с който може да увеличавате и да намаляте нивото спрямо вашите изисквания и сега ще ви демонстрирам.